Арменският парламент беше разпуснат и страната е на път да отиде на предсрочни избори. За втори път в четвъртък депутатите не успяха да изберат нов премиер. Подалият оставка министър-председател Никол Пашинян беше единствен кандидат на гласуването. Той подаде оставка миналата седмица, след като зае поста през май. Пашинян обяви официално оттеглянето си в обръщение на живо по телевизията, като обеща да работи за провеждането на честни и демократични избори и да изпълнява дълга си според конституцията. Намерението да подаде оставка Пашинян заяви още преди време, когато освободи от поста шестима от министрите си. Целта на премиера е да отнеме мнозинството на опозицията в парламента, което прави страната изключително нестабилна, а властта му крехка. Неотдавна Пашинян заяви, че предсрочният вот ще се проведе до средата на декември, съответно ново правителство в Ереван ще има едва до година. Страната от месеци е раздирана от политическа нестабилност след масовите протести срещу бившия проруски президент Серж Саркисян. След поредния му опит да се бетонира начало на страната, хиляди арменци излязоха по улиците, а журналистът и опозиционер Никол Пашинян оглави вълната на недоволството.